Отново сме заедно. Аз съм Гергана Радович, холистичен терапевт, преподавател по ТЕЗ и мастер титап треньор. И в тази поредна четвърта среща ще говоря за ТЕЗ, но ще ви разкажа и повече какво представлява професионалното обучение по ТЕЗ, защото мисля, че това е един изключително важен въпрос за всеки, който се интересува от техниките в дълбочина. Така че приветствам ви с добре дошли и ви подканям да задавате своите въпроси в коментарите. Задавайте всички въпроси, които са свързани с темата и които ви интересуват, и аз ще им отговоря още на нашата среща. Междувременно ще се радвам да ми кажете откъде се включвате и какво бихте искали да научите, какъв е вашия мотив, за да сте днес тук. И така, започваме. В предишните няколко видеа ще направя един кратък обзор на това, което беше до тук. Ви запознах с основните проблеми на съвременния човек, разбира се, през моята перспектива, основните проблеми на съвременния човек, основните цели, които той търси, които той иска да постигне, какви са проблемите, с които той пристига в кабинета на терапевта, в кабинета на практика по ТЕЗ и какво в крайна сметка иска да открие, да постигне в живота си. От гледна точка, запознах ви с основните проблеми, свързани с гледната точка на практика, на терапевта. Като по терапевт имам предвид разнообразие от хора, разнообразие от професионални направления, които са свързани с здравето и wellness. И вече ви така дадох доста примери как ТЕЗ може да влезе буквално в практиката на всеки един човек, в неговата лична практика и в неговата професионална практика. В последното видео от вчера, третото подред видео, ви споделих и какви са стъпките, които всеки, който желае да използва ТЕЗ в дълбочина, както за себе си, така и за останалите, трябва да премине. Как да се грижи за себе си, лично, прилагайки техниките, как да ги използва в своята работа. Дадох ви примери с лекари, с нутрициологи, с различни треньори. Така че днес продължаваме с така, последното към този момент видео по темата, а именно какво представлява професионалното обучение по ТЕЗ, което в крайна сметка прави възможно всичко това, което споделих в предходни видеа и как можете да се сертифицирате като практици по ТЕЗ. Разбира се, днес съм така оставила възможност и време за да отговоря на основните въпроси, които често хората ми задават, когато става дума за обучението по ТЕЗ. Ако останете с мен до края, имам подарък за вас, който може да използвате, ако решите да се присъедините към следващия ми курс по ТЕЗ, който предстои съвсем скоро, другата седмица. Но преди това, нека да ви кажа защо първо е необходимо да ми имаш професионална подготовка, когато става дума за това да работиш с някого, да работиш с клиент или с пациент. Има няколко различни нива на усвояване на техниките. Техники за емоционална свобода, ТЕЗ. Повтарям за тези, които може би сега се включват, не знаят какво е ТЕЗ, но пък им се струва интересно. Така че ТЕЗ е набор от 48 техники, които се използват в различен аспект, в различен момент и имат така различно въздействие, по-бързо, по-бавно, по-силно, по-слабо, динамични са, не толкова динамични и така нататък. Това са 48 различни техники, които подготвения практик, които професионално обучения практик може да използва в зависимост от ситуацията, която има пред себе си. Разликата между това да използваш ТЕЗ върху себе си и това да го използваш върху друг човек е от гледна точка на броя техники, които ти овладяваш в интерес на истината, от една страна, но от друга страна ми се иска да го погледна и така. Когато работиш със себе си, ти използваш един подход. Когато работиш с другите, ти използваш друг подход. И е много важно това да се вземе в предвид, защото много често хората, когато за пръв път се сблъскват с ТЕЗ, и аз бях така, признавам си, то до много късен етап, прилагах го върху себе си, прилагах го за коремна болка, прилага го за главоболие, прилага го за
конфликти в работата. Той винаги работеше и аз нямах търпение да го покажа на приятелите си, на близките си и там срещах един отпор. Но дори тези, които искаха да им го покажа, някакси не успявахме да стигнем в желаната дълбочина. Защо? Ами защото има разлика как го използваш за себе си и как го използваш за друг човек. За да като терапевти, знаете, че когато работите с други хора, има един много така голям набор от умения, който трябва човек да притежава. И тук само ще спомена някои от тях, без да навлизам в дълбочина, искам и се да ги засегна малко по-късно, но като цяло това е възможно способност за осъществяване на връзка с другия човек. Нещо, което ти не правиш, когато работиш със себе си. От друга страна, това е умението за задаване на подходящи, правилни въпроси в точния момент, което пак не е точно същото, като да работиш със себе си. От трета страна, това е способността да можеш да разбираш емоциите, израженията, преживяванията на другия, което не е точно същото, като да го преживяваш сам. Така че работата с другите изисква специфична подготовка, изисква специфични умения и точно този набор от умения и тази подготовка се включва в професионалното обучение по ТЕС. Допълнително към така много техники, които използваме, разбира се. Нещо друго, което отличава личната практика от професионалната практика е, че когато работиш със себе си, можеш да го правиш буквално навсякъде, всяко време от деня и нощта, ако желаеш. Когато работиш с клиенти, обаче, това не е възможно. И там има така и процедури, и протокол до известна степен, и структура, която трябва да се следва, ако искаш да видиш резултат. И между другото, точно за това, те са много добър, когато работиш върху древни проблеми самостоятелно. Но ако се сблъскаш с сериозни проблеми, а всеки от нас ги има, е необходимо да потърсиш допълнителна помощ, е необходимо да потърсиш помощ от професионалист, дори за себе си. Така че, накратко, ако искаш да използваш тест професионално за друг човек, независимо дали този човек е твой плащащ клиент, пациент или е твой близък, е необходимо да преминеш професионално обучение. Малко по-късно днес ще засегне няколко други разлики между така личната работа и професионалната работа с друг човек, но за сега ще спра до тук. Нещото, което още е важно, когато става, тук искам да адресирам един от най-често задаваните въпроси, с които хората идват при мен, а то е: аз ползвам тест от известно време, даже от доста време. Необходимо ли е да минавам курс по тест, защото това, за което го... В смисъл, ползвам го и то работи. Това е вероятно 8 от 10 човека, свързвайки се с мен, ми задават този въпрос, когато става дума за обучението по тест. И моят отговор неизменно винаги е да. Да, защото. Когато се докоснеш до тест, по-скоро тук не можем да говорим за освояване, но когато се докоснеш до тест, от видео, аз съм правила достатъчно видеа и продължавам, тест, медитация, статия, текст, книга, ти се докосваш буквално до повърхността. Ти разбираш, че има точки върху, които се потупва, разбираш как да потупваш върху тези точки, разбираш, че за да работи техниката, трябва да се следват няколко правила, да определиш проблема, да започнеш да потупваш върху точките, да използваш подходящи думи и вуаля, проблема изчезва. Всичко това е ясно, то е просто и това е структурата на всяка една тест практика. Но, когато се докосваш, пак повтарям, това не е освояване на тест в дълбочина, когато се докосваш до тест по този начин, ти буквално се докосваш до повърхността или до върха на айсберга, ако мога да използвам и тази аналогия. Защото техниките предлагат много повече от това. Те предлагат едно невероятно многообразие, една палитра от възможности за всеки един, който би искал да се възползва от това нещо. И много често хората, когато дойдат и кажат: искам да се запиша на курса. Всъщност, колебая се дали да се запиша на курса,
Защото аз използвам ТЕС вече от, така, от известно време, месеци, година, може би 2 години, и той върши работа. Нямам нужда от него. Всъщност тук виждам две неща. От една страна виждам страха да се промениш. И от друга страна виждам несигурността. И по-скоро несигурността, дали аз съм достатъчно добра до известна степен, за да се справя с това нещо. И виждам още нещо, разбира се, което е свързано с мен, никой не може да ме научи на нищо, аз вече знам достатъчно. И когато аз се сблъсках с тест преди може би 10-на години и го използвах няколко години точно по този начин, и се записах на първия си курс, на курса, който всъщност ми даде правоспособност като практик, отидох точно с тази нагласа. Аз идвам тук, за да взема един документ, защото искам да направя нещо друго след това. И след тази група от хора, когато бях тогава, аз бях единствената, която не само е чувала за тест, но го е и прилагала, и аз бях с така самочувствието на човек, който владее тест. И горе-долу това на преди обяда на първия ден обучението е, тогава беше 3-дневно, моето в момента е 4-дневно, аз си дадох сметка, че моите знания се изчерпват до там. И точно това казвам, показвам на всеки един човек, който дойде и ме попита, аз ползвам тест, имам ли нужда от курса? И стоя за думите си. И знам, че всеки човек, който все пак в тази позиция реши да се впише в курс, да се запише за курса, горе-долу, преди средата на първия ден, е точно в моята позиция. Аз си мислех, че знам, аз си мислех, че го ползвам, но всъщност тук разкривам страшно много. Така че това е една от основните разлики между това да прочетеш някъде, да гледаш 1, 2, 3, 5 видеа и да дойдеш на професионално, систематично, задълбочено обучение. Здравей, Стаси! Виждам, че Стаси се включва. Много се радвам да те видя. Благодаря ти, че си днес с мен. И така, до тук отговорих на въпроса, защо е необходимо да минеш през курс по тест, ако искаш да работиш с други хора, и на основния въпрос, необходимо ли е да го правя, ако вече владея техниките до известна степен. Надявам се, че отговорът ми така е бил ясен. Ще се радвам на вашата обратна връзка. Кажете ми, тези, които сте все още с мен, кажете ми, имахте ли този въпрос реално и отговора, отговорих ли ви на него, така да го кажа. Следващото нещо, което е много важно да се спра върху него, е какво по същество, какви умения ще придобиете в резултат на това професионално обучение. Много хора, когато се сблъскат с тест, когато го така гледат видео, четат статия, прочитат книга, започнат да го прилагат, виждат колко е лесен, виждат, че резултатите идват, смятат, че зад него няма структура, смятат, че курса представлява просто нещо, което те там трябва да преминат през него, чисто формално. И понеже техниките изглеждат лесни, това не заслужава усилия. И всъщност, идвайки на курса, те са дълбоко изненадани от следното. Обучението по тест е 4-дневно практически насочено, задълбочено обучение, в което има теория, практика, т.е. теория, демонстрация, практика. По групи. И това се случва във всеки един от дните. Но, за да се върна малко назад, какви умения придобиват хората, присъствали на курса? Придобиват умения да използват тест върху себе си. Тоест, знаят как се структурира една тест практика, знаят какви са елементите, знаят защо са точно тези елементи, откриват къде са акупунктурните точки, върху които трябва да потупват, усещат през себе си какво се случва. След това придобиват умения за работа в група с хора
изпитва така наречените взаимни ползи. Тоест, потупваш върху проблема на един човек и всички в групата се чувстват по-добре. Придобиват умения да наблюдават това, което се случва, да осъществяват рапорт или свързване с човека от среща, да наблюдават това, което се случва от човека от среща в резултат на практиката и да отчитат промяната, да нагласят думите, да използват, да адаптират по-скоро думите, да адаптират практиката за проблема на човека, който стои срещу тях. Много често срещано, това между другото е валидно дори за практици с известен опит и е, трябва да се работи върху него, е, че когато често при различни терапевти, при практиците идват хора с проблеми много подобни на проблемите на практика. Защото всички ние сме хора и всички ние имаме проблеми. И съвсем естествено е, когато практика започне и терапевта започне да работи с клиента, с пациента, той подсъзнателно, защото това е неосъзнато, да започне да работи върху собствените си проблеми. Защото той ги вижда в клиента отсреща. И той, работейки върху собствените си проблеми, дава решение за собствените си проблеми. Което е нежелателно в професионалната работа и точно на това обръщаме внимание по време на курса. На изграждането на умение да слушаш човека от среща, да работиш с човека от среща, а не с себе си, докато сте двамата. Други умения, които придобиват практиците, е как да се справят с различен, т.е. участниците в курса е как да се справят с различни ситуации. Например, как да работят, когато има страх или фобия? Как да работят, когато има негативни спомени и то много, много негативни, много дълбоки, много стари? Как да работят, когато има различни негативни емоции? Как да работят, когато има физическа болка? Как да работят, когато има пристрастявания към храна, алкохол или други субстанции? Как да работят, когато човека е изпаднал в шок, защото това, което му се е случило, е много шокиращо. Дори тази сутрин, преди да започне всъщност моя лайф, моето видео, аз имах една точно такава ситуация с един човек, който ми се обади и каза: Гери, снощи ми се случи нещо много шокиращо. И ние направихме една съвсем кратка сесия, но всъщност тази кратка сесия беше достатъчна, за да извади този човек от шока, в който беше изпаднал. И точно тези умения няма как да се придобият от видео, няма как да се придобият от една статия, няма как да се придобият от прочитането на една книга. И точно за тези умения е необходима интерактивна среда, необходима е работа, необходима е демонстрация, практика по групи и наблюдение от професионалист, за да има подходяща корекция и подходящи насоки, разбира се. Какво друго получават участниците в курса? Разбира се, получават документ, получават сертификат към Българската асоциация за развитие на енергийната психология или БАРЕП, получават възможност да бъдат публикувани на сайта на БАРЕП, т.е. да имат техен личен профил, чрез който личен профил да бъдат така откриваеми от потенциални клиенти. Какво? Иска ми се да тук да адресирам още един въпрос, който често хората отправят. То не е точно въпрос, въпрос твърдение под различна форма идва, но горе-долу това е следното нещо. Когато те идват на курса или когато се свързват с мен или ако идват на сесия, те казват: аз прочетох книгата на Гари Крейг и нищо не разбрах. На български има няколко книги преведени за ТЕС и тези книги са различни, но има и така основната, която се ползва, е тази на създателя на техниките на Гари Крейг, която е доста стара между другото и по мое мнение, когато аз се сблъсках с нея, нищо не разбрах. Сега, години след
практики, обучения, преподаване, ако щеш, аз се връщам към книгата и гледам на нея с друго око, но зная от така забележките на хората, които стигат до мене, че тя представлява хем е лесна, хем всъщност не е толкова лесна. Така че ТЕС, бидейки интерактивна техника, бидейки инструмент за боравене, за освобождаване от страхове, от емоции, от негативни преживявания, от инструмент за промяна на убеждения, не може да се научи от книга. Просто не може. Книгата може да даде някакъв поглед, може да обясни някои неща, но интерактивността, практиката, практическата насоченост няма как да се научи от книга. За нея е необходимо взаимодействие и точно това по същество дава курса по ТЕС. И така, нека да се спра на няколко, накратко, какво включва професионалното обучение по дни. В първия ден, пак казвам, 3 плюс 1 дни, 4 дена е професионалното обучение, в първия ден се запознаваме с това какво представлява ТЕС, каква е теорията за ТЕС, какви са научните доказателства, че той работи, защо работи по начина по който работи, защо е толкова ефективна техника за справяне с инструмент, за справяне с стреса. В този първи ден се запознаваме и с така две основни практики за самопомощ, които са свързани с... Всъщност те са повече, не са две, но няма да влизам в подробности, но тук се запознаваме с основната рецепта, какво представлява така най-подробната тест практика, какви са елементите, къде се потупва, защо се потупва там. Запознаваме се и с краткия вариант на тази пълна рецепта. Запознаваме се и с няколко техники, свързани с контролиране, овладяване на дишането, техника на ограниченото дишане. И се запознаваме с една техника, която се нарича 9 странни действия, която е включена в пълната рецепта, но може да се използва и самостоятелно. И този първи ден като цяло е встъпление, встъпване в света на ТЕС. През втория ден, разбира се, тук пак има лекция, демонстрация, практика. А във втория ден вече влизаме в дълбочина и той всъщност е доста интензивен. Там засягаме няколко различни техники от типа на какво представлява техниката преследване на болката, как се работи със състояние на болка, хронична болка или акутна болка, как се работи, когато има негативна емоция. Как изследваме тази негативна емоция? Запознаваме се с няколко така наречени нежни техники. Тези са само част от тях, които споменах до сега. В този ден се запознаваме и с това как се работи, когато има хронично състояние или състояние на така, което продължава години. Може да е затластяване, може да е хронична болка, може да е някакво друго хронично здравословно състояние. Много е важно да кажа, ТЕС не лекува заболявания. ТЕС е допълнително средство, което се използва за облекчаване на симптомите при вече изявени състояния. И за разлика от всички други лекарства, медикаменти, хайде лекарства, медикаменти, едно и също, но и други манипулации, ТЕС няма негативни ефекти. Няма. Тоест, в повечето случаи помага, ако се прави по правилния начин, ако не помогне, няма да навреди. Което не може да се каже за нито едно от... Нито една от субстанциите, може би лекарствата, медикаменти, които трябва да приемаме през устата, за да управляваме някакво хронично или болесно състояние. Така че това е много важно. Пристъпвайки към работа с ТЕС, е много важно практика човека да знае, че няма как да си навреди. Стига да го ползва правилно, стига да го ползва в така с осъзнаването, че знае какво прави. Така, в този втори ден говорим, показвам как се работи и с хронични заболявания, но показвам и как се работи с нещо много важно за голяма част от нас. Как се работи с пристрастеността към определени храни или желанието за сладко. Спомням си една моя курсистка преди няколко години участваше да направих демонстрация с нея
на тази техника, как работим, когато има желание, и рационални желания за храна или желание за нещо сладко. И тя ми се обади 2 седмици, 2-3 седмици по-късно и ми каза: благодарение на нашата работа, тя беше 20-30 минути, не повече, като демонстрация. Благодарение на нашата работа аз спрях да ям вафли, защото проблема нейния беше, че може нищо да не яде, но в чантата винаги има вафла и винаги прибягва до тези вафли. И всъщност тя ми се обади 2 или 3 седмици по-късно и ми каза: Гери, искам да ти споделя, че от тогава не съм хапвала вафла и съм отслабнала с 5 кг. Не знам откъде ги свали, защото тя не беше с наднормено тегло. Така че това са нещата, които могат да... ползите, които участниците... Една от ползите, разбира се, които участниците в курса постигат. Та в този втори ден работим с как, пристрастявания към храна или други медикаменти, субстанции. И обръщам внимание на това как се работи с ирационални страхове или с фобии. Ако класическите терапии към момента не могат да кажат колко време е необходимо, за да се освободи човек от една фобия, ако изобщо е възможно да се освободи от нея, с тест това може да стане в рамките на една или няколко сесии. И това не е изхвърляне, това е самата истина. Това не означава, разбира се, че 100% от хората, които се страхуват да имат ирационални страхове или фобии, могат в рамките на една или няколко сесии да се освободят от тях. Но един огромен процент от хората, които изпитват ирационални страхове, могат да се освободят от тях. Но ако работят с подготвен практик. Защото когато става дума за силен страх, за фобия, самостоятелната работа практически е невъзможна. И не е особено ефективна. От личен опит мога да кажа, че аз самата се освободих от фобията си от змии. Това не означава, че ми е приятно да ги виждам, приятно ми е да са около мен. Естествено, че не. Но моята фобия беше доста силна. Само като си ги представях, не можех да гледам картинки, не можех да гледам на Discovery сцени. Беше ужасно. И се освободих точно по време на първия си курс, като на първия курс, който посетих по тест, точно от това. Самата аз съм помагала на хора по време на курсовете, пък и не само на хора да се освободят от клаустрофобия, да помогнат на децата си да се освободят от някакви техни рационални страхове. В личната си работа съм помагала на хора да се освободят от страха от летене, което е една тема, която аз много обичам, от кошмарите и така нататък. Така че тест може да е изключително, изключително ефективен, когато се използва правилно, и точно това ще научим по време на втория ден на нашето обучение. И разбира се, третия ден за мен е най-любим, реално, защото сме оставили страховете, травматичните преживявания зад гърба си. Нещо много важно. Във втория ден, тук искам изключително да наблегна на това нещо, във втория ден обръщаме специално внимание на това какво се случва в мозъка и в тялото, когато човек преживее негативно събитие или травма. Като под травма имам предвид травмите с голямота или така наречените макротравми, т.е. има заплаха за живота или възприета заплаха за живота. Има преживяно насилие, има преживян природен катаклизъм, има преживян някакъв много силен страх. И няма значение общо взето дали това се е случило вчера или се е случило преди години. Тук в този втори ден говорим повече за капсулата на травмата, какво представлява травмата, как се работи с травмата. И точно това е една от темите, в които е много важно човек да е добре подготвен. Защото не е добре да ходиш там, където не знаеш какво ще излезе и където нямаш уменията да се справиш. И така, това беше във втория ден. В третия ден, вече за мен той е най-любим, защото е и най-позитивен. В третия ден се спираме подробно върху това какво представляват убежденията.
как се формират тези убеждения, в какви сфери се проявяват тези убеждения и защо по един или друг начин те представляват ограничения в нашите способности и това, което бихме искали да постигнем и най-вече как да се справим, как да ги идентифицираме и как да се освободим от тези ограничения. В този трети ден си говорим за възможностите, които са пред нас в личен и професионален план. Говорим за, наричаме го, в обучението го наричаме дворец на възможностите, т.е. това, което може да се случи в живота на всеки един от нас, ако е достатъчно смел да го пожелае и да работи за това нещо. В този трети ден говорим, така се запознаваме с още няколко техники, свързани с откриването на убеждения, работата с убеждения, проверяването на това какво стои зад убежденията и извиненията. Или наричаме го още опашките от оправдание. Искам да отслабна, ама. Много искам да тренирам редовно, но. Всичко това, което стои зад ното, след амато, след т.е. това, което е обяснението за нашето нефункционално поведение, мисъл или убеждение, е нещото, което е истинската реална причина. Нека да ви дам един пример тук. Преди няколко години една позната, за нея знаех, че има силен страх от летене. Силен страх от летене. И казах, ако искаш, заповядай, ще се радвам да ти помогна, да поговорим, мога да ти помогна най-вероятно да се справиш с това нещо. И тя каза, да, ти знаеш, и мен много ме е страх, ама то сега не ми е приоритет. Ето я опашката от оправдание. Не ми е приоритет. Защо? Ето това е тема вече, върху която следва да се работи. Така че всички ние имаме тези опашки от оправдания, които използваме, защото се страхуваме да разрешим този проблем, защото не можем да... не знаем кои ще бъдем без този проблем. И така нататък. В този трети ден, разбира се, отделяме внимание на още важни неща. Всъщност това се случва и във втори, и в третия ден, свързани с личната работа на практика. Тоест, какви граници трябва да поставя, каква хигиена трябва да спазва. Хигиена имам предвид морална, емоционална хигиена, която трябва да спазва в практиката си. Засягаме и, разбира се, моралните устой на практика и на тази практика. Така че това е едно много интензивно тридневно обучение, което включва лекция, демонстрация, практика. И вече четвъртия ден, който се случва малко по-късно след тези три интензивни дни, е насочен изцяло към практиката. Тоест, един вид проверяваме какво сме научили, как сме го прилагали след малка практика. Обикновено този ден е около месец след първите три дни. Проверяваме това, което е постигнато до тук и, разбира се, давам допълнителни насоки там, където е необходимо. Курсът завършва с кратък тест и тези, които са се представили добре на теста, тези, които демонстрират, че са овладяли практиките, че отговарят, така да се каже, на критериите да бъдеш практик по тест, получават сертификат за завършен курс. Това е в подробности обучението, което предстои. И така, следващата дата предстои, всъщност следващото обучение е следващата сряда, 27, 8 и 9 октомври. Онлайн ще бъде обучението, предвид ситуацията, в която се намираме вече от доста време. То е целодневно обучение, започваме в 9, всяка сутрин приключваме около 5 след обед. На това тридневно обучение, както казах, ще минем през всички модули и някои допълнителни неща, които съм ви подготвила. И изобщо ще бъде много вълнуващо. Важното за мен, след всеки подобен курс, аз излизам нов човек, защото виждам как този курс докосва сърцата, умовете и животите на участниците в него. И обикновено е необходимо няколко така известно време, няколко дни, няколко седмици, за да се интегрира това, което участниците са преживели и да усетят наистина промяната
в живота си. И между другото, това, което пропуснах да кажа, е много важно. В курса ще се запознаете с една техника, която е свързана с това как да работите със себе си, как да работиш със себе си, как да изчистваш тези неща, които ти тежат. Практика за вътрешен мир се нарича. Така че това само по себе си изключително ценно. Дори да не желаш да работиш с хора, дори да искаш да използваш те само за себе си, курса ще ти даде точно, точно това. И така, много ще се радвам, ако тези от вас, които ме гледат към този момент, не са преминали обучение по ТЕС и имат въпроси да ги зададат, или пък са преминали обучение по ТЕС и биха искали с няколко думи да кажат какво на тях им даде обучението. Защото съм сигурна, че има хора и от едната, и от другата категория. Наистина, радвам се, бих се радвала да ги видя, да ги чуя и да ги поздравя за техните успехи, особено ако желая да ги споделят с мен, с нас сега. Докато вие пишете, аз искам да обърна внимание на още един от така важните въпроси, които хората ми задават. Те казват, когато стигат до мен, те казват, добре, аз работих с ТЕС, ходих при практик, искам да го използвам самостоятелно, ама не съм сигурна точно откъде да започна. Точно за това викания на курса. Ако сте в тази позиция, елате на курса, защото ще знаете откъде да започнете. Има други, които казват, да, аз искам да сменя професията си, особено ако не се занимават с терапия. Искам да сменя професията си, ТЕС ми се струва изключително подходящо, но нямам представа как ще го интегрирам с досегашния си живот. Моят отговор е, когато усвоиш техниките, следващите стъпки ще ти се появят и ще си много наясно как можеш да го интегрираш в живота си. Когато аз открих ТЕС, бях в такава ситуация, че изобщо нямах представа. Аз бях в академична среда, работех в авиационната сфера. Нямах изобщо представа как това нещо, което изглеждаше супер странно преди 10 години, ще бъде част от живота ми. И имах усещането, че на работа съм един човек, след работа съм друг човек. Което съм убедена, че голяма част от вас имат като усещане, и също така съм убедена, че това не е най- здравословното нещо за нас. Не е най-пълноценно изживяние живот. И вече през призмата на опита мога да ви кажа, че всеки може да се възползва от ТЕС, стига да пожелая. И преминаването на курса на професионалното обучение по ТЕС е точно, дава точно тази възможност. Друго нещо, което често хората ми задават като въпрос е: добре, ти говориш до тук за хора, които знаят какво е ТЕС. Аз нямам представа какво е ТЕС. Звучи ми интересно, подходящ ли е курса за мен? О, да, защото този курс е създаден с идеята за човек, който няма никаква представа, човек, който има малка представа, или човек, който е работил известно време, но няма професионално обучение. Всички тези хора започват, нали, от различни нива и горе-долу на средата на първия ден стигат на едно ниво. Защото целта на ТЕС, на този курс по ТЕС, който водят сертификационния курс, сертификационното обучение, е да накара човек, който никога не е чул за ТЕС, но има желание. Тук това е много важно, да го освои до работещо ниво в рамките на тези 3-4 дни. Така че ако никога не сте чували за ТЕС, но пък искате да се възползвате от неговите ползи, курсът е за вас, заповядайте. И така, отново въпросът ми към вас е, има ли хора след вас, които биха искали да се включат в този курс? Ще се радвам да ми кажат да, ще се радвам да ги приветствам, и тук е момента да споделя и моята така изненада, моя подарък за вас. Цената на курса в момента е 790 лева
Но всички, които изберат, всички, които ме гледат и изберат да се включат в курса, могат да се възползват от отстъпка от 50 лева, ако напишат в коментарите искам и искам, записвам се и се свържат с мен до края на утрешния ден. Днес е четвъртък, т.е. до петък, ако се свържете с мен, можете да се възползвате от тази отстъпка от 50 лева. Аз публикувам това, което пропуснах, разбира се, да кажа, е да публикувам линка към курса, на който ще получите пълна информация. Ще го откриете на моя сайт nepsi.bg в секцията събития, но ще го откриете и тук. Ето, копирам линка. Дани, здравейте! Здравей! Радвам се, че се включваш отново. Радвам се, че имаш интерес. Можеш да последваш линка, да се впишеш в формата за записване, а можеш, ако желаеш, да ми пишеш веднага, да ми изпратиш съобщение на страницата, още сега, или да ми пишеш лично на мен, Гергана Радович, и ще придвижим въпроса с курса. Много се радвам, че искаш да се включиш в това, защото съм страшно така сигурна, че ползите в твоята дентална практика ще бъдат изключително добри за теб и за хората, които идват за теб. И аз много се вълнувам за всички хора, които искат да усвоят ТЕС. Но честно да си призная, най-много се вълнувам, когато лекар иска да се запознае с ТЕС. И иска да го използва в своята практика. Защото лекарите, здравните работници са тези, които могат да стигнат до много голям кръг от хора и по този много лесен, лек, приятен начин могат да помогнат на тези хора да променят живота си наистина. Така че страшно съм щастлива, че искаш да се включиш в този курс. Моля те, пиши ми и ще го придвижим нататък. Разбира се, ако имате въпроси, тук е подходящ момент, задайте ги, на ваше разположение съм. Затова правя това живо, тази поредица от живи видеа, за да мога в реално време да отговоря на възникналите въпроси и да ви помогна да вземете най-важното решение за вас в този момент. Докато задавате своите въпроси, бих искала да споделя и, че това е последното обучение по тест, което ще направя тази година и не съм сигурна кога през следващата година ще има подобно обучение. Така че ако се колебаете, ако не сте сигурни, ако предпочитате да изчакате, не го правете. Запишете се сега, защото не знам кога ще бъде следващото подобно обучение. И така, отново казвам, курса е на 27, 8 и 9 октомври. Онлайн ще бъде. Ще получите, разбира се, всички материали, ръководство, презентации, ще имате възможност да следвате. Ще получите допълнителни насоки, допълнителни средства, допълнителна литература по-късно, към която да се обърнете. Така че целта ми е на този курс е буквално да ви дам инструмент, който може да използвате още на следващия ден. И от практиката си, от това, което виждам, от хората, които са дошли на моя курс, са идвали на моя курс през годините. Там има лекари, психолози, инженери, учители, какво още, хора, които работят в корпоративния свят. Изобщо най-различни хора, всички те откриват това, което е важно за тях в този момент. И между другото, е важно да споделя, че една голяма част от тях идват с намерението да използват те за себе си и всъщност след курса се свързват с мен и ми казват: Гери, аз дойдох с намерението да го използвам само върху себе си, ама знаеш ли, че имам клиент и искам да работя с тях. Между другото, точно това беше и моята нагласа, когато преминах този курс като практик преди доста време. Аз отидох на него, защото исках да работя върху себе си. Години по-късно го водя като преподавател. Това е тест за мен изключително силен, изключително вдъхновяващ инструмент, който може лесно да влезе в практиката на всеки един от нас. И така, давам последна възможност, ако имате въпроси, ако имате коментари, задайте ги отдолу или се свържете лично с мен и аз ще им отговоря веднага.
Отново подчертавам, възможността за 50 лева отстъпка от цената е така валидна до края на утрешния ден, до петък, т.е. ако направите плащането до края на утрешния ден, можете да се възползвате от тези 50 лева, т.е. курса става 740, точно така 740 вместо 790 лева. И така, благодаря ви, че бяхме заедно днес. Ако имате въпроси, задавайте ги, заповядайте в курса. Нямам търпение, наистина, да се видим там. Защото ви очаква нещо невероятно. Очаква ви един цял нов свят. За мен е... ще е чест да ви поведа в пътя напред и нямам търпение наистина да го случим още другата седмица. Благодаря ви и желая всичко добро. До нови срещи. Чао!